Нанасям скин тинта на Maybelline с гъбичка за грим. Много съм доволна от този продукт. Той е доста покривен и дълготраен. Отразява ми се доста добре върху кожата. Може би защото съдържа витамин С. Определено е доста подходящ за ежедневна употреба. Аз смесвам два цвята, тъй като не съм намерила такъв, който да ми е напълно подходящ. В зоната около очите нанасям от коректора на NYX, серията Bear With Me. По принцип нямам проблем с тази зона, но все пак изисква по-специална грижа и продукти. Доволна съм как се усеща върху кожата, така че бих продължила да си го купувам точно този. Преминаваме към веждите и използвам писалката на NYX в цвят Ash Brown. Задължително трябва да разтръскате продукта преди употреба. Писецът е прецизен, така че с него може да рисувате косъмчета, но не е чак толкова пигментиран, което според мен е добре, защото така стои по-естествено върху веждите. На мен този цвят ми пасна перфектно. След това с едната страна на молива на NL Beauty първо ги сресвам малко, а след това дозапълвам където е необходимо. Контурирането при мен винаги е различно, не използвам едни и същи продукти всеки ден. Понякога използвам само един продукт, в други дни като този използвам цели 3, но пък и трите са доста хубави и лесни за работа. Виждате какви продукти използвам и как ги нанасям. Надграждам продуктите, докато не постигна перфектния цвят и дълбочина на скулите. А този бронзър на NYX от серията Buttermelt мирише много хубаво на какао. Придавам малко свежест на бузките с руж. Този на Ролт изключително много го харесвам, както вече съм споменавала. Достатъчно пигментиране, а в същото време лесен за нанасяне. Буквално ако го нанасяте с пръсти, седи най-добре и направо се топи върху кожата. В ежедневието си на очите слагам само спирала и понякога очна линия или черен молив. Тази на Maybelline Sky High трябваше да е кафява, но за мен си е черна. Не мога да кажа, че съм очарована от крайния резултат, но имам още малко от нея, така че ще си я доизхъбя и след това ще пробвам някоя друга. Всеки ден използвам различни моливи и различни гланцове. Нямам някаква комбинация за устни, която да използвам всеки ден. Моливите на Catrice от Plumping серията много ги харесвам, автоматични са и са с леко охлаждащ ефект. А гланца на Гизо съм ви го показвала и в епизод 1, така че може да видите по-пълно ревю. Направих онлайн поръчка от Lush и сега ще я разопаковаме заедно. Поръчах си това масажно масло Coconut Drench. Още докато го държах, започна да се топи в ръцете ми. Аромата му е уникален и мирише точно на някакво десертче с кокос и шоколад.
Този душ крем има сходен аромат на спрея за тяло Let the Good Times Roll. Уха е точно на ванилов сладолед. С всяка онлайн поръчка от Lush можете да заявите до 3 тестера. Аз поисках на лимитирания душ гел Golden Egg, който е с блестящи частици. Купих си едни пачове за очи. Ето така изглеждат на Essence. Те са с много сладки дизайни. Изобщо не знам дали ще правят нещо, но искам да си сложа някой и се чудя кой дизайн да избера. Тези са ми най-сладки по принцип с сърчицата, така че тях няма да ги сложа сега. Ще си ги пазя още малко. И от тези двата сякаш тези не ми харесват чак толкова, затова ще избера тези. Много са яки! Еднорози. Ма те се хлъзгат надолу. Аз ги слагам по-нагоре и те падат. Добре, окей. Сега ще ме изтърпите в този вид още 10 на минути. През това време ще ви дам едно ревю на кейсовете на Rode, тъй като те са доста популярни. Аз имам два цвята. Единият е този оригиналния сив, поне аз мисля, че е по-скоро сиво. Другият е розов. Такова много светло бебешко розово. Сега ще ви го покажа. Ползвала съм го, просто все още се го държа в калъфа, защото по-често слагам този. Ето така изглежда. Добре, може ли тия пачове да не ми отиват до устата? То толкова се хлъзгат. Не мога да ги вдигам през 2 секунди. Сега, да се върнем към кейсовете на Rode. По принцип, те са супер яки. Сами виждате, цветовете са уникални, особено розовия. Между другото, те имаха още много цветове. Обаче едните бяха лимитирани с едни гланцове, които бяха лимитирани, а тези са в цветовете, които се поддържат на липтинтовете. Те имат един много светло розов, един бежов, един тъмно кафяв, един лилав. Имаха такива цветове, същите като на гланцовете, които си ги поддържат, които не са limited, но самите кейсове мисля, че свършиха, май те бяха limited. И всъщност аз успях да си купя този. Много се чудих дали да взема този или кафявия. Кафявия много ми харесваше, но моят телефон по принцип е сив. И мисля, че нямаше много да му отива кафяво, повече му отива розово. Тези цветове вече ги няма на сайта. На сайта може да намерите само този цвят. Него се го поддържат по принцип винаги. Какво не ми харесва в кейсовете на Rode? Какво ми харесва? Мисля, че е ясно. Дизайнът е супер сладък. Но не ми харесва, че те са прекалено големи. Не знам дали така може да видите. Сега ще се... Ето. Виждате колко е дебел отзад самия кейс. Тук има едно гръбче, което реално като издотинка, което е направено за да придържа стабилно гланца за устни. И това нещо малко пречи, тъй като ако искате да си сложите телефона ето така, примерно на някаква повърхност, той винаги отива ей така настрани. В смисъл, тази част, където е плоската, пада, а това тук надига. И това е малко неудобно. На мен лично не ми пречи, защото аз доста често си слагам телефона ето така наобратно. И така нямам проблеми, пък и тъкмо да се вижда кейса. Но ако искате да го слагате така, то ще е малко неудобно, защото винаги ще
ще ви е по-нестабилен. Другото нещо, което не ми харесва, е, че самите кейсове са доста масивни. Моят телефон е iPhone и той не е толкова лек. Нямам най-лекия телефон, дори без никакви кейсове. И когато сложа кейса, той става още по-масивен и тежък. Имайте го предвид. Другото, което много хора считат за неудобно, при мен не е точно проблем, тъй като аз съм с дълги пръсти, не знам дали можете да видите като цяло на камерата, но аз съм с дълги пръсти и на мен не ми е проблем така да си хващам телефона и да пиша. В момента снимам с телефона, така че няма как да ви покажа реално как стои. Има много хора, които са с по-къси пръсти и по-малки ръчички като цяло и се оплакват от това нещо, че ако искат да напишат нещо така и да се хванат телефона, им е малко трудно. Имайте предвид също така, че този кейс с телефона няма как да го приберете в една малка дамска чанта. Или трябва да си държите винаги телефонът в ръка, или да излизате просто с голяма чанта. Това нещо, ако го пъхнете в малката си дамска чанта, която наистина би побрала само телефон, ключове и примерно карт холдър или някакъв гланц, имайте предвид, че няма да стане, просто защото заема наистина много място. Той е много обемен. Дори не знам дали си личи така на камера. Ето тази изотинка тук се вижда доста ясно. Иначе може да си правите много яки комбинации с гланцовете. Аз нямам чак толкова разнообразни цветове. Мисля, че това са само гланцовете, които имам аз. Горе-долу са сходни. Както виждате, цветовете ми преобладават в сивата гама и тук там е малко розовичко. Не съм си купила останалите цветове, които са по-интересни за кейсовете, но честно казвам, ето това просто ще падне. Не ви ги препоръчвам тези пачове. Ужас. Аз не мога само с тия пачове да се занимавам. Имам все пак да казвам важни работи. Така, докъде стигнах? Да, до лип тритментите и тинтовете, че няма много разнообразни цветове, просто другите сякаш не съм сигурна дали това тъмно-кафявото на мен ще ми отива. Също другото, което е лилавеещото, отново не съм сигурна, че това са моите нюанси, затова винаги си избирам някакви такива по-класически, стандартни. Но въпреки това, имат разни детайли, ето например червен надпис, кафяв надпис, които просто малко разнообразяват кейсовете и сега ще ви покажа няколко комбинации. Ето тези трите имат аромат, тези нямат. Това е, което не ми допада толкова, едно от нещата, които не ми допадат в глосовете на Road е, че те нямат аромат. Ето тези. Аз обичам всякакви гланцови червила, които имат аромат. Не, че ми пречи толкова, че няма, но ми е много по-приятно да се слагам, когато знам, че има аромат и мирише на нещо сладичко и вкусно. Сега ще ви покажа няколко комбинации, примерно на розовия кейс. Много ми харесва ето този, защото има кафяво. Цветът е Cinnamon Roll. Беше лимитиран и просто ми харесва. Ето вижте колко е яко. Кафяво и розово е много сладка комбинация. На сивия кейс много ми харесва също с розовия гланц. Ето така. И също с ето този, въпреки че малко се слива, на мен ми харесва. Ето така, мисля, че също е сладко. По-коледно. Това е готиното, че просто може да си правите всякакви комбинации. Когато ви писне, примерно, да сте с един гланц, слагате някакъв друг и малко може да си ги мачвате дори с аутфитите. Иначе самите глосове, тези лип тинтовете, които са на Road, не мога да кажа, че са нещо вау, даже изобщо. Така че дали ви ги препоръчвам тях? Ами по-скоро не, но ако искате, може да си купите някой цвят, колкото да ги пробвате. Много хора казват, че стават на зранца, на някакви като частици имат в тях. Аз не съм имала такъв проблем, не знам, но казват, че това е от студеното. Мисля, че тогава трябва да ги сложите малко на топло и тези частици все едно се разтапят, нещо такова. Не знам да не ви объркам, просто в TikTok са ми излизали
разни неща, така че по спомен говоря в момента. Не съм имала проблем, просто наистина не са нещо вау. Не са нещо, което толкова нечувано. Опаковките са много яки. Аз имам толкова цветове, основно заради това, че са били лимитирани. Ето, тези бяха лимитирани, този също. И също така съм си ги вземала, защото или са били част от някакви комплекти, или заради самите кейсове. Това са причините да си купувам тинтовете на Rode, но това, което най-много ви препоръчвам от Rode, което наистина ви гарантирам на 100%, че се заслужава да си купите, това са именно Pocket блъшовете. От тях имам 4 цвята, аз съм ви ги показвала, говорила съм за тях. Изключително са кремообразни, лесни за нанасяне, лесни за работа, размазват се с пръст. Най-добре стоят, когато се размажат даже с пръст или бюти блендер, нали, но без четка. Не ви трябва изобщо четка. Стават да се ползват и за устни, и за клепачи. Въобще толкова са практични, компактни, хубави цветове, така че ако искате нещо да пробвате на Rode, съветвам ви то това да са тези Pocket блъшове. Опаковките им също са много сладички и другото, което също на мен лично много ми харесва, това е Glazing Milk, но то е от Skincare серията им, така че може в някой друг път да си говорим по-скоро за продуктите, които са за грижа за кожата, но Glazing Milk също много ми харесва и е може би любимият ми тонер.